Така, хора, здравейте! Апдейт има. Тук може да гледате първа част на това видео в TikTok. В TikTok канала на Левскара 1914 се казва канала на Зарко. И апдейт има на змията. Апдейт има на змията. Това даже не е змия. Това даже не е змия. То е изгоряла хартия. Ние сме помислили за змия и побегнахме просто в видеото. Това ако хора беше змия, са дали близо до нея, ще да изкочи. Така че не. Да, не е змия. А тук вижте, хора. Не е змия това. И хора, телефона падна и сега ще отидем да го вземем. Дарко, моля ли да го вземеш? Що? И двамата? Аре, добре. Изчакайте тук, хора. Страх ме. Може ли да го вземеш? Той ще си близо. Страх ме. Няма да стане страх. Няма е страх, бе, ако си мислиш, бе. Да, изгорява хартия. Така, хора, ще извинявате. Има ли някакви неща по телефон? Не. Да, господа, ето тук това го побисихме за змия, но то било изгоря хартия. Просто ние сме най-големите тапаци. Ето ти телефона. Ще извинявате за грешката. Извинявайте за грешката. Ето къщата, смисъл, то вижте колко е изоставено. Няма нищо. Няма нищо просто. Има само една изоставена къща. И чао, хора!